Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Днес отбелязваме Международния ден на учителя. Това е добър повод да поговорим за възгледите на един български преподавател. Поканили сме доцент, инженер Стела Стефанова, дългогодишен директор на Технологично училище електронни системи. Добро утро и честит празник! Добро утро! Благодаря! Неотдавна обявихте, че напускате директорския пост, така че времето е подходящо за равносметки, но... Първо за ТОЕС, чието възпитаници са ни чести гости тук в студиото. Каква е формулата за създаване на успешно партньорство между училище, университет и бизнес? В самата идея на създаването на училището през 1988 година вземат правилното решение вече от позиция на миналите години да се създаде училище, средно училище в структурата на университет. Това е заложено в самата концепция на създаването на ТОЕС, когато, създавайки училището, в него се набира екип от университетски преподаватели, обявяват се конкурси за асистенти, за главни асистенти, за хора, които ще преподават, ще внесат академичния дух. Той продължава да съществува в училището и по този начин да направи това училище по-различно, на по-високо ниво, с по-друг манер на преподаване. Сега, 35 години след създаването на училището, в какъв дух и здраве ще оставите ТОЕС? Ами през всичките тези години ТОЕС е претърпял своите метаморфози. И трябва да кажем, че в първите години училището беше по-самостоятелно, беше с отделен изпит, беше поставен в по-различна ситуация, т.е. различното училище. Но сега, в момента, ние сме на върха. Може да прозвучи нескромно, но втори в София, може би най-желаното професионално училище в София, защо не и в цяла България, с най-висок бал, и то в продължение на няколко години вече удържаме тази позиция. Какво е важно да кажем? Не е важно да стъпиш на върха, а да останеш на него. Как се остава? И ние това го постигаме с много работа, с много събития, с сериозна... така да го наречем рекламна кампания, ние показваме на нашите бъдещи ученици какво ще им се случи. Правиме такива събития, на които примерно ТОЕС феста, за който сме идвали тук и при вас да разказваме, училищни хакатони, едни масови събития, в които учениците избухват, показват своите знания, интелект, и по този начин нашите ученици са живата реклама на училището. Казахте, че ТОЕС е най-желаното училище. Да. Да си представим, че аз съм един седмокласник. Да. И идвам при вас сега с въпроса, защо да избера ТОЕС? Какво ще ми кажете накратко? При мен? Да. И това се е случвало. Така или иначе, родители и деца са идвали да попитат какво ще се случи с моето дете. Много неща. Първо, влизане в една среда, която е по-уникална, в която духа на приемственост между по-големите и по-малките съществува. Тоест, големите, завършилите ТОЕСари, обучават малките. Значи, това е идеята, концепцията, която сме прозряли през годините, и тя дава своя плод. Питате как бизнеса помага. Еми бизнеса, гръбнака на IT бизнеса в България, е изграден така от една голяма част са наши възпитаници. Било то шефове на фирми, било то хора в високи позиции в управлението на IT компании. И те са прозряли идеята, че трябва да се влезне в образователната система по този адекватен начин. Лесно ли убеждавате бившите възпитаници на ТОЕС да се включат в преподавателската дейност, тъй като това са много успели, но повечето и много заети и натоварени хора? Да, така е. И някои от тях успяват да намерят времето
Най-така ценното нещо, което се случва, е, че нашите ученици, завършвайки, оценяват какво са постигнали, оценяват какво им е дало училището и искат да върнат по някакъв начин жеста, да помогнат на младите поколения туесари. И това е бил винаги моя призив към тях. Да, заети са. Да, някои от тях предпочитат да идват в началото, в края на деня, правят различни така комбинации, да го наречеме, с времето и с възможностите си, но да дойдат, защото тръпката е друга. Те са били от тая страна на бариерата. И когато видят новите поколения деца, виждат смисъл и има някаква тръпка, някакъв сантимент, нещо, което е силно вълнуващо в тия хора. И това се случва поколението есари. Идват, преподават, водят дипломанти и създават своите бъдещи колеги. Вие говорите с обич и страст за туес винаги. Да. По-рядко обаче съм ви чувал да говорите така за вашите лични възгледи, стремежи и философия към живота. Така че бих ви попитал, много ми е любопитно, какви са основните принципи, които сте следвали във вашия живот и продължавате да следвате, както и в преподавателската дейност. Еми, един основополагащ такъв човешки принцип е все пак да обичаш това, което правиш и да се раздаваш. От друга страна, винаги в моята преподавателска, пък и ръководна позиция, съм се стремила да уважавам, да ценя и да изслушвам мнението на другите. Много е важно. Всеки има нужда от коректив. Не може винаги да си прав, не може винаги да вземаш правилните решения. И заради това, другия поглед, страничния, това е едно от нещата, които винаги съм се придържала в своите позиции. Трябва да бъдеш честен и естествено трябва да бъдеш отдаден на това, което правиш. Никога не съм прекрачвала тези неща в продължение 30 години. Аз в училището съм от 1993 година. Звучите ми като човек, който рядко греши, обаче казахте, че не може винаги е човек да е прав. Кога за последно сте сгрешили? О, много грешки е имало по пътя, така че може би в момента, в който реших да се оттегля, може би това е грешка. Но така или иначе, аз смятам, че не съм сгрешила. Трябва да се даде новия път на младите, които да погледнат света и управлението и развитието на ТОЕС през други очи. Но аз там ще помагам, ще бъда винаги така от позицията на дългогодишния си опит. А компромиси с вашите принципи, правили ли сте понякога? Да, разбира се, това е неизбежно и понякога мъчително, когато трябва да вземеш решения, които противоречат на принципите, на убежденията и на твоята нагласа към света и към професията. Това е нормално, но и винаги остава такъв горчив привкус в човека. Но аз съм се стремила това да ми не се случва много често. Откъде намирате мотивация през годините? Тази мотивация, която ви е карала да продължавате напред? Ами това, че виждам резултата от собствения си труд, аз уважавам учениците си изключително много. Държа на тях като на хора, на личности, дори когато завършат, следя тяхното развитие и в житейски план, и професионално, вълнувам се. Те не са ми безразлични като хора и това е една много силна мотивация, за да може човек да даде на тези млади хора в тяхното бъдеще правилни решения, които те трябва да вземат и за себе си, и за собственото си бъдеще, и за това какво биха искали да постигнат. Сигурен съм, че има много книги, които са повлияли както за вашата мотивация, така и за вашето личностно развитие. Ако трябва да акцентираме на зрителите към една книга, която така много ви е повлияла за вашето формиране като личност, коя бихте посочили?
Как да ви кажа? Това е сложен въпрос от позиция на книгите, които съм чела и сериозни за развлечение, но има една книга, която изчитайки така силно ме въздейства, по-скоро дълбоко ме потресе. И това е на Оруел, книгата на 1984 година. Изчитайки тази книга, аз си дадох сметка как трябва човек да ориентира мисленето на гласата си и това, което прави, да бъде по-човешко, по-всеобхватно, по-нормално и да няма такава такъв негативизъм, такъв стрес и такава, как да кажем, посегателство върху човешката свобода. 1984 е една от най-известните антиутопии. И между другото, някои от така сценариите и възгледите на автора май се случват и до ден днешен. Точно така. И тогава аз бях значително по-млада, когато я прочетох. Дори скоро си я купих пак в едно луксозно издание. Човек, когато чете книги в различен период от живота, да ги осмисли по различен начин. И когато си млад, и когато си на по-години, преоткриваш други неща. Но това е нещо, което обществото като цяло не трябва да допуска. Ние като отделни индивиди трябва да се опитваме да правиме нещата така, че да не се случва и да не сме в такива ситуации. Сега е добър момент да ви попитам и за страховете, свързани с новите технологии, автоматизацията, роботизацията и дигитализацията на работните и бизнес процеси е неизбежно да продължи. Все повече говорим за изкуствен интелект, за машинно самообучение. Какъв трябва да бъде разумният подход при тези процеси? Как да ви кажа, няма как да избягаме от технологиите. Те са част от нашия живот. Ето ще върна малко ретроспективно зад нашето поколение, моето. Ние сме минали през всички видове изчислителна техника, нали, дори като професионалисти, това, което младите хора в момента не познават. Видяли сме и големите машини, и мини-машините, или магнитните ленти, перфокарти, те не са чували за тях, за да се стигне до технологични решения и всички видове ресурси и средства, които използват младите хора. Това формира тяхния начин на мислене, тях като личности, като хора, така че няма как да избягаме от тях. Ето ще ви дам един пример. В нашето училище младежите правят дипломни проекти. Поради това, че аз съм следила този проект много, ами те се ориентират правилно. Голяма част от дипломните работи, както и на събитията, т.е. свеска катон, ами част от решенията са такива, базирани на изкуствен интелект, на машин лърнинг, на обучение на различни системи. Значи, новите технологични решения са полезни и трябва да бъдат използвани в правилната посока. И този страх от това, че машините, роботите ще ни управляват, то има и много фантастика написана по темата, но аз мисля, че това няма как да се случи, защото изкуственият интелект е създаден от хора. Тоест, давате много ценни знания. Да. А какви важни умения и качества развивате в учениците, за да се превърнат после те в лидери, предприемачи, специалисти на високо ниво? За мен най-важното, което трябва да се случи, не само в ТУЕС, и в една образователна институция, е да създаваме хора, мислещи, хора, които знаят какво искат да постигнат, поставят високи цели. Не се сравняват с другите, а искат да се сравнят с тези, които са над тях, които са напреднали. Значи това са хора, които много бих искала да кажа успели. Знанието идва в последствие, в резултат на труд и на усилие. Най-напред трябва да бъдат човеци, знаещи, мислещи, можещи и след това всичко стана. На финала разкажете някой незабравим момент от така времето, в което сте била част от вселената на ТУЕС. Най-вълнуващите моменти са, когато сме правили годишни на училището, а те са били много, 10, 20, 30 години, когато срещам с поколението ЕСАР и аз познавам учениците си, тяхното признание, тяхната почет. Това, което ме вълнува, дори са ме докарвали до сълзи, а аз съм твърд човек и рядко плача.
Ще продължите ли да преподавате, както го направи бившия директор на ТОЕС Анатол Френски? Да, разбира се. Имам такива намерения. Младите хора все пак имат нужда от нашия опит. И наистина на финала на кого искате да благодарите и за какво? Аз го казах и в моето приветствие. Най-напред към всички поколения ТОЕСари. Хората, които са създали моята житейска мотивация, нали, и като професионалист, разбира се, и това, което искам да изкажа като благодарност, най-напред към учениците настоящи и завършили, към асоциацията на завършилите. Това е структурата, която те създадоха почти при 10 години, която е застанала с гърба на училището по всякакъв възможен начин. Събития, спонсорства, подкрепа, дипломни проекти, съвети, техника, какво ли не. Благодарим ви и ние. И аз благодаря. И успех. Благодаря. Доцент Стела Стефанова, директор на Технологично училище електронни системи.